Пазарите в Израел потънаха след атаката на Хамас. Цените на акциите и облигациите в държавата се понижиха. Много бизнеси останаха затворени в неделя, ден след като бойци на Хамас от ивицата Газа убиха и отвлякоха стотици израелци. Ключовите индекси в Тел-Авив се понижиха с около 7%, а цените на държавните ценни книжа скочиха с до 3% нагоре, при първоначалния отговор на пазара срещу най-кървавата атака срещу Израел от десетилетия насам. Шекелът падна до най-ниското си ниво за годината, макар че валутния пазар бе затворен в неделя. Причината е оспорвания план на правителството да реформира съдебната система. Очакванията на анализатори са този кръг от насилие да бъде по-тежък от предишните, а негативното въздействие върху икономиката и фискалния бюджет са очевидни. Израелската валута най-вероятно ще отслабне рязко по време на търговията в понеделник. Анализатори оценяват вероятността в даден момент Централната банка на Израел да продаде валута като осезаемо голяма. В събота въоръжени мъже от палестинската групировка Хамас атакуваха израелски градове, убивайки най-малко 400 израелци, преди да отвлекат десетки заложници и да се върнат в Газа. Израел отвърна на удара с въздушни удари срещу цели на Хамас в Газа.